Здравейте, приятели! Надявам се, че се чуваме и виждаме, защото малко връзката ми е по-слаба. Но повода, по който се включвам днес, е да направим традиционната томбола, която в случая ще наградиме 4 човека от миналия каталог, които са си пуснали поръчка поне за 30 бонус точки или 35 евро. Така че, ако вие сте един от тях, може би сте си видяли името в списъците, които съм пуснала вчера в зона Бизнес и красота и по групите. А днес ще изтеглим щастливите 4, които от нашия екип, независимо дали са VIP клиенти или партньори, са си изпълнили изискването. Тук съм приготвила наградите. Приготвила съм и може би трябва да намаля светлината, за да се вижда добре на телефона номерцата. От 1 до 53, защото 53 са участниците. И нещо натиснах. Първата награда, която ще взема, това е The One. Това е Fondue Everlasting Stress Free, което е с SPF 20, предпазващ, има супер много ползи, натурално и всъщност много харесван продукт. Някои дори повече харесват Далан от Giordani Gold. Така че един хубав фондюте, мисля, че цвета е Light Rose Cool. Много интересен цвят. Те имат доста разновидности. Сега ще изтеглим печелившия. Така, натискам бутона Start Draw. Да видим какво ще се появи. Номер 39. Сега ще проверя кой е по списъка номер 39. 39 на Кие Чауш. Мисля, че тя и в миналия каталог си спечели награда. Честито на Накие. Тя е от екипа, мисля, че на Гюлизар и Ейше. Така, Фондютен, записвам си. Честито. И продължаваме с следващата награда. Ами като сме си сложили фондютенчето и като цяло грима, имаме нужда след това нежно да изчистиме и безупречно същевременно с това да изчистим грима. Така че тук имаме двуфазно дегримьорче за околочния грим, който почиства включително водоустойчив грим. Така трябва задължително да се разтръси на тампонче и задължително, за да бъде по-ефикасно, да оставим така на окото да постои, да се разтвори. Т.е. не бързаме да търкаме, няма нужда излишно натоварваме кожата и я нараняваме, така че по-добре малко да се постави, да се поразтвори грима и след това с няколко движения да изчистим. Сега продължавам с теглянето. Тук New Drawing. И натискам отново бутона. Кой ще си го спечели? Номер 38. Дали? Я да видим кой е 38. Номер 38. Неджван Морадова. Добре, честито на Неджван. Тя отново е в екипа на Гюлизар. Късметлийки отиват тези продукти в дъбница. Така. И следващия минаваме към
Poses, този спрей, ароматизира спрей за тяло, парфюм, с такъв парфюмен аромат на Poses. Много харесван, любим. Така че сега ще видим кой е печеливш. Отново отиваме на ново номерче. Continue to Basic. 7. Номер 7. Хайде да видим кой е номер 7. Борислав Кацарски. Честито на Борислав Кацарски. Аз си проверявам тук от списъка, който вие го имате. Още вчера съм го споделила. След като изтеглим последната награда, ще обявя каква е новата и какви са новите условия. Защото ще имаме по-голям, но по-голям продукт, който ще бъде награда. Съответно и бонус точките трябва да бъдат 50 бонус точки или 60 евро. Сега, това е една много удобна чантичка, козметична. Аз сега не знам дали ще е удачно да отворя, да ви покажа колко, защото може да си я поръчвате, ако не е липсваща вече. Всъщност. Така. Интересното при нея е, че тук има, това е с помощта на магнит се затваря, което е изключително удобство. Не се занимаваме с някакви допълнителни неща. Тук имаме тези ципчета, с които да, ето и от тази страна, да си слагаме нужните козметични продукти. И нека видим кой ще спечели тази козметична чантичка. Отивам отново при номерата New Drawing и Start Draw. Номер 50. Я да видим кой си спечели тази чантичка. Номер 50. Шенай Кадир. Честито на Шенай. Тя от моя екип. Ще изпратим чантичката да си ползва с удоволствие продуктите на Oriflame. Така. Тя между другото на нов H+. Тук ще видите логото. Много модерна козметична чантичка. Така че честито на печелившите. И сега къде съм си приготвила? Ето го и новия продукт, който ще бъде да се ориентирам. Това е шейка заместващ хранене, с който можете да бъдете в топ форма или да поддържате просто здравословно тегло, или да влезете в своята топ форма, ако имате нужда. Все още не е толкова горещо. Имаме няколко седмици време да влезем в топ форма, че ще се наложи така да слагаме рокличките. И изключително лесно се така поддържа здравословно тегло, когато имаме такива помощници от No Age+. Аз миналия каталог беше намален и метаболитния бустер. Аз сега започнах и с него в комбинация с шейка, подобрявайки метаболизма, добавяйки достатъчно фибри, протеин, бавни въглехидрати с този шейк. Се насищаме, не гладуваме, а в същото време приемаме по-малко калории, но имаме тази ситост и не се настървяваме за сладичко и така нататък. Така че този шейк ще си го спечели някой от вас, който си направи в каталог 7 поръчка за поне 50 бонус точки или 60 евро, за да може и VIP клиентите да могат да си преценят. Така че наслаждавайте се на каталога, има прекрасни оферти. Аз тук зад мен
съм показала някои от нещата. Намалени. Ето го и дамския. Пак, между другото, тук виждам на камерата на синьо бие. Сините са мъжките, тук е дамския. Дамските витамини, както и комбинираните пакове в каталога ще ги видите на супер цени. Витамин D, който може да си поръчате. Чакаме повече слънце, пак то вали, но така или иначе имаме повече нужда. Това беше от мен. Кажете и вие кое ви е любимо от каталога и дали си харесвате новата награда, която сме подготвили за този каталог 7. И така, това беше от мене. До нови срещи!